Зорница е майката, която първа се усъмнява, че бебето ѝ е сменено. Обръща се за помощ към доктор Донка Озунова, която е началник на отделението по неонатология в Шейново. Не си е направила никакъв тест, тя просто ме попита дали според мен е възможно, каза ми определената информация и се разбрахме за лична среща. Очевидно е, че човек за да потърси помощ има определено притеснение. Категорично. Всеки от нас се поставя до някъде на нейно място и може да си представи какви притеснения могат да я вълнуват. Всички се надявахме, че това ще бъде едно фалшиво съмнение. Надеждата й обаче остава напразна. Доктор Озунова разказва, че двете деца са родени по едно и също време. Здрави са и през целия им престой в болницата са били легло до легло. Те са престояли в един и същи бокс. Количките се подреждат една до друга. На всяка количка има номер, който през цялото време е пред очите и на самите пациентки. Той е с големи черни букви. Гривните на майките, те не са под наш контрол, но ние присъстваме на поставянето на гривничките. А всяка родилка също може да сравнява тези номерца. От болница Шейново заявиха, че двете бебета са разменени при първото им даване на майките. Вече е ясно кои са биологичните им родители. Майките и дечицата имат еднакви гривнички, но на майката, която има гривничка, да кажем, на бебенце А, и е дадено бебенце Б, който е с друг номер. В лечебното заведение е започнала и вътрешна проверка за пропуски в системата. Според директора няма умисъл в деянието. Смущаващо е това, че при изписването на дечицата тези гривнички не са били сверени, което това е в нашите протоколи. Майките понякога сами ни насочват в сравняването с гривните. Но вероятно тя е имала толкова голямо доверие. Тя сама си казва, че след като е свалила гривната вкъщи, не е сравнила веднага. От тук нататък съдбата на двете деца и семействата им е в ръцете на съда. Има образувано досъдебно производство, съответно, знаете, има назначени ДНК експертизи. И двете деца са в добро здравословно състояние. Двете жени се грижат прекрасно за тези дечица, точно като за свои. Независимо от съмненията, които е имала едната от тях и убедеността, която има другата, предполагам, че изключително трудно ще бъде да бъде взето решение в едната или другата посока. Всички медици, отговорни за сменените бебета, ще бъдат строго наказани, а директорът на лечебното заведение е готов да подаде оставка.